Айде сега. Какво си казвате с близките? С близките си говорихме по това, което за тях е най-важно. Както върви разследването. И дали има някаква перспектива за освобождаването на част от задържаните лица. Има ли? Това, което ви запознах и с моето посещение в Испания и разбира се това, което беше възможно да бъде споделено с тях за последващите действия, които сме предприели с нашите партньори. В момента това, което трябваше да знаят близките, е, че правоохранителната система на България, заедно с партньорите от Великобритания, Испания, Съединените щати, полагаме максимално усилие, за да може действително да хванем по-високите нива, които са организирали този трафик на мигранти и разбира се тези, които са невинни на екипажа, последващ етап да бъдат освободени. Имат ли е сигурна адвокатска защита? В момента имат служебни защитници, които са осигурени от испанската страна. И разбира се, това е лично право на всеки един от близките на задържаните, как ще си планира защитата на своите близки. Не знам дали знаете, но всички искали да бъдат съдени в Испания. Това е недоверие към българската правосъдна система. Такава тема не коментирахме на днешната среща. Това, което аз съм гарантирал при тях, че българската правосъдна система ще положи максимално усилие, за да може действително тези, които са виновни, да понесат своята наказателна отговорност, и това ще бъде факт от справедливата съдебна система на Испания, а тези, които са невинни, да бъдат освободени. Но към настоящия момент нека така да формулираме, че всички са невинни до доказване на тяхната вина. Господин Цветанов, вярно ли е, че в доклада за сигурността, която ще предоставите на президента, имало информация, че в България се очаква голям атентат две седмици преди да се случи? Няма да говоря да... И вчера имаше коментар от Корнелия Нинова по това. Те нека да си решат проблема с кута си да си. А какво ще ли с Варненската дирекция? На другата седмица ще бъда във Варна и ще представя на Варна. Благодаря. Това е много важно. Това е важно. Това е важно. Това е важно.